Е така, да. Само то си е пуснато, да, само да виждаш. А снимки как ще направим? Няма после от камера, после от това ще направим снимки. Само е така. Това е достатъчно. Не ще извадиме какво трябва. Айде, вече можете да правите. Ти знаеш какво дължиш? Да, трябва да видим Саша. И аз само ти Нещо друго. Какво друго? Няма друго. Това е. Няма, само това за куските, което и някакъв крем вчера е имал. Няма друго. Добре. дай ми това. Хайде, бебче. Я. Сега взимайте това. Аз ще ни взема бебчето. Ти си ли гола така, имаш яки? Абе, не ми трябва яки, аз умирам от джерма. Къде си е яки? Но не, винаги е топло. Аз съм единственото, където се разхожда по джапанки и гола. Чао. Айде, чао. Айде, чао. Пак да дойде. Даже се усмихна. Са пак. За мъжко и женски. Айде, чао. Айде, ще вземи ми. О, поредна. Взема тия работи. Айде, малко Златка. Данила. Айде, Златка, прибираме зайче ми багаж. Можеш ли да го вземеш? Да бе, може. Пускай. Тук е надясно. Как си, мамо? Как ви изглеждам? Много добре. Докторът точно сега обясняваше на тази жена, дето беше на рецепцията. Какво е смешно, няма по-грозно, бебешки Люси мига, ще припадна. И що и Алекс не беше ли така бебешки? Не, Алекс от как се роди с черни клепки. Да, определено и даже оценичка има по това по наследство. Да, нищо. Ти, бебе, къде ще седиш сега? Ами ще седа между двамата. Защо между двамата? Защото ще може да се наложи да ги хвърля, какво няма да стане съместимо. Трябва да съм между двамата, не И може. що ще го сложим бебока по средата? Не, Чакай, аз искам да съм и до Алекс. и бебока от външната страна, така ли? Какво значение има от коя страна е? Айде, спирай камерата. Тия работи са много важни. Добре, да. Хайде, де.